Ти те, братце, като запей, няма спиране. Клапан след клапан отваря. Сребърна да беше златна, нямаше тъй да свири да слеза, братце. Българска юнашка. Кавала надмина. Балканска. Кавала надмина. Така дългата разплака. Родопско-балканска. Моето момче ми прави нехубави работи, аз съм щастлива. Щастлива. Аморе мио! Това е една песничка от Зандсбург, горите Тилилейски, когато ходихме. А, тук е зима горе. Тук има обратни завои. Той не е за нас. Не е за нас. Не е за нас. Излизаме, там излизаме извън гората. Давай направо, само направо. Айде в гората, братче. По плейтата ходим, братче, мелодия дълга, на кедра на пътища много. Дупки и клапани си. Сребърна беше, златна беше. Вижте, че клапа ни враче отворя. Виж, че му усмивката. Се отворим после пак, да. Главният хлитист. Иди от трето. Беше.